на държавна фонд земеделие, обезпечаващо авансово плащане по договор сметките, като 06.06.24 година от мерка 7.2 инвестиции в създаването на подобряване и разширяване на всички видове малка община по основни услуги, върняване на селата с разпределение за проект рехабилитация, изграждане, водопроводна мрежа с село Кайнържа и село Гориш, община Кайнържа, сключена между община Кайнържа и държавна фонд земеделие. Става въпрос за следното. Фирмата, която изпълнява, е получава аванс и първо ще искаме аванс, но то става с решение от общинския съвет. Тя фирмата си върши работа, но когато пусне фактурата, ми трябва да не пари да ги плати. Това е. Нищо. Осма точка, издаване на запис на запит на община Кайнържа. Това е за ДДС. Това е за ДДС, също искаме ДДС и главници. Те си имам информация. Знаят, въпроса ни трябва да реши, ако общински съвет и бъдат направени искане. Сключен на предварителен договор за продажба на земя в общинска собственост, село Гориш, УПИ 562 точка квадратна във връзка с член 15 точка законова устройство на територията. Това е общинска собственост, първи. Държавна. Обявява, че има допълнителни. Тук е случай на предварителен договор за продажба на земя в общинска собственост, село Гориш, от закона за устройство на територията. Това е като следно. Като първа точка. Разпределение на целеви средства с реализирани предходни години от продажба на общинска нефинансови активи в бюджет 2024 година. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници, такива целеви средства сме реализирали в предходни бюджетни години от продажба на общински нефинансови активи. Техният характер е целеви и те могат да се използват единствено само за текущ и основен ремонт на техническа или социална инфраструктура. Тази година вече има необходимост да се разпределят в разходната част на бюджета и в самата докладна съм изброила обектите, към които са насочени съответните средства. Ремонт е правен на сграда Гробищен парк Краново, на кметството Оружанка, на стадиона в сградата, тротуар пред спешен център и настилки на улица 2 в Зарник и на път към мюсюлмански Гробищен парк в Средище със съответните средства. Предлагам за гласуване, който е за. Ако има въпроси, да. Разселено от Средище, знаем турските и българските гробища, чекалирахме. Загнем, това е Това е там източно пред. Оружанка покрай стадиона. стадиона тук сте. Също така. Има въпроси? Няма. Предлагам за гласуване. Който е за? Против? Въздържали се, едно. Точка. Актуализация на плана за капиталните разходи за месец април 2024 година. По отношение на получената за 2024 година субсидия за капиталови разходи няма промяна. Обектите остават такива, които приехте с приемането на закона за бюджета. Промяна има в преходния остатък от целевата субсидия за 23-та.
Там бяха планирани 20 000 за проектиране на водопроводна мрежа в Посев. Разхода възлиза на 10 000. Една част от остатъка се пренасочва за закупуване на 2 климатика за кметство Голеш и 1 климатик за Общинския съвет. За информация съм вмъкнала и капиталовите разходи на социалните услуги, които има към момента извършени. Видеонаблюдение монтирано в Центъра за настаняване от семейните в Кайнържа и е закупена една сушилня също за там. И леки автомобил на дневния център в Средище. С приемането на бюджета гласувахме 60 000 лева, а всъщност разхода възлиза на 56 500 и затова се намаля и в плана за самия обект, като разликата се причина за издръжка на дневния център. И със собствени средства е изградена инвалидна рампа. Сградата на бившия общински съвет. Стара зала. Това са промени. Тъй като мига искаме когато бъде лично добре, там да се помещава и задължение трябва да има работа. И като се вложи с него. Въпроси? Тогава да гласувам. Който е за, да гласува. Против? Въздържали се. Като трета точка сключване на предварителен договор за продажба на земя общинска собственост в село Зарник във връзка с член 15 алинея 3 от Закона за устройство на територията. Уважаеми господин заместник-председател, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин кмет, уважаеми гости. Постъпило е заявление от граждани, които искат да се урегулират имота и в проекта, който те са нас внесли в общината, се получават и някакви общински части от съществуващи пътища. Процедурата сме правили много пъти. Такива докладни внасям често. Имате ли въпроси? На комисия обсъждахме. Общинските съветници от Зарник са запознати. Може да гласувам. Ако имате въпроси, кажете. Няма въпроси. Който е за? Против? Въздържали се. Точка доклади от разследващи дейности за входене в бюджета и средства на всички народни читалища в община Кайнържа през 2023 година. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, уважаеми господин кмет на община, кметове на кметства и гости. Във връзка с дейността на читалищата, всяка година се гласува индивидуален бюджет за оползотворяване при извършване на тяхната дейност. Поредица от дейности, които са извършили, ние бяхме вмъкнали в доклада още за изпълнение на плана за интегрирано развитие на общината и вие на практика чухте отново изрежданията от извършените дейности на читалищата. Те бяха взети от тяхните доклади, които те са си направили пред общите събрания, всичките са си изпълнили този ангажимент. Тяхните контролни комисии са направили проверка на бюджета, също
и са предоставени финансовите отчети на директора на дирекция финанси в общината. Прегледани са, всичко е нормално и предлагам да приемете тяхните доклади. Въпроси? Моля да гласувам. Против? Въздържали се? Преминаваме към четвърта точка. Пета точка. Приемане на годишен план за дейност за подкрепа на личностно развитие на децата и учениците в община Калинджа през 2024 година. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, уважаеми господин община, уважаеми кметове на кметските и кметски наместници, уважаеми гости. На всеки 2 години в общината на база на закона за предучилищно и училищно образование се приема стратегия за дейностите за подкрепа на личностното развитие на децата от всяка община. Такава стратегия имаме и ние, приета миналата година, и съобразно стратегията се прави годишен план. Децата и учениците в нашата община имат много наситени програми за работа и развитие. Тези програми се предлагат и от самите училища, от детската градина. Говорихме в стратегията, сме залегнали да имаме и център за личностно развитие, но все още умуваме как да направим нещата, за да го открием тази година, за да имат децата подкрепа във всяко отношение при тяхното развитие още при старта на живота си. Първото и най-важно нещо, което направихме, тъй като по закон от тази учебна година влезе в сила задължителното обучение на 4-годишните деца в предучилищното образование. Доскоро беше от 5-годишна възраст, който има момички деца е в течение. Сградата на детската градина в Болеша е готова, ще оборудваме и в тази учебна година ще се стартира учебно-възпитателния процес там. За дечицата с увреждания също всички неща, които са необходими, са направени, закупени са оборудване, обзавеждане, направени са индивидуални кабинети, има назначени учители, които се занимават. Те се наричат ресурсни учители, има психолози, има педагогически съветници, където има много мъничко на брой такива деца, например в училище Гореш има само едно такова дете. Там се ползва индивидуалната услуга на регионалния център от Силистра и специалисти отиват по договори. По същия начин всичко, което се предвижда, всеки има пред вас плана, сме го записали, ще се осъществи или по програми, или много от училищата кандидатстват по програма Еразъм, по национални програми, осигуряват средства, много са активни от нашата община, всички учителски екипи и също с голяма част от общинския бюджет също се постигат много от целите заложени в плана. Така че аз мисля, че сме обхванали много широк спектър от дейности. Те са по 4 основни цели, било то за сградния фонд, било то за подготовката на учителите и съответно за подкрепата на дейностите с самите дечица. Така че аз ви предлагам, този план се представя пред началника на регионалното управление по образование и ако те имат някакви забележки, съгласуваме нещата и съответно началника се подписва, че е съгласувал този план. Нямахме никакви забележки, съгласуваме без проблем. Ако вие имате някакви допълнителни въпроси, заповядайте. Който е за?
против? Въздържали се? Няма. Преминаваме към 6 точка. Приемане на общинския план за действие за периода 2024-2027 година за изпълнението на Националната стратегия за Република България за равенство, приобщаване и участие на ромите 2021-2030 година. С решение номер 151 от 7 март 2024 година на Министерски съвет беше приет национален план за действие за периода 2024-2027 година за изпълнение на Националната стратегия за период 2021-2020 година. С заповед на кмета на община Кайнържа беше сформиран екип от заместник-кмет на община, секретар на община, специалисти, сътрудник социални дейности, директори на училища, лични лекари, началник на полицейско управление и един учител от детска градина в Средище. Заедно с този екип изготвихме плана на община Кайнържа за действие за периода 24-27 година. Този план ще се изпълнява реално от училища, читалища, при нас няма НПО-та. Какво друго да кажа? Аз съм го пуснала, нали? Предполагам, че сте запознати. Плана е без средства от бюджетите на училища, на читалища ще се изпълнява. Естествено и кмет на общината много често игра в едно рамо, където трябва и със средства, и с какво ли не. Ами ако имате някакви въпроси, предполагам, той е много голям плана, 70 страници. Колеги, въпроси? Има. Искам да попитам аз, гледам тук сега точка Б. Как определяте етнос на хора от дадено село, например? Етносите смисъл от статистика. Така аз го виждам. От последното преброяване има публикувано статистика на сайта на Националния статистически институт. И Там е сме ги таблицата, която изкарали виждате. по общини и по населени места. И по населени Ние места. роми нямаме в останалите населени места, единствено в Средище, кмета може да потвърди, единствено в Средище, там е посочена и бройка, кои се самоопределят като роми. Значи ние този план го пишем за ромите, но и за хора, живеещи в сходна на ромите ситуация. Във всяко село има по няколко такива семейства. Така, Живеят при лоши битови условия, без ток, без вода. Живеем в 21 век. Ако някой не е съгласен, приемаме. Не, интересуваме, самоопределят се като българи, турци и други. Какви други етности, например, има в Ами те така са дадени в НСИ. Нали има и като други, де да знам като какви са. Например, като евреи, Мога да като говоря румънци за или въпрос. като какво? Не мога да разбера, аз знам, в Средище има или българи. Има и татари, има роми, просто така са дарени, но са в общ наменател. Ние не даваме Да, има и цяло татари, да. Да, бройка има и на татари, всеки има Има и татари, значи. Ами, и татари, има арменци, има всякакви. Има и рускини. Ние даваме обща бройка. Там вече по собствена. Дали в Болеш се самоопределят, нямаме в Болеш, нямаме в Задов, никъде няма. Единствено в Средище. Предното преброяване имаше посочени лица и от село Давидово. Но вече и в Давидово не се самоопределят като такива. Конституцията дава право на всеки един гражданин да се самоопределя като какъвто си иска.
арменец, аз, например, бих се Другите знаем, няма какво да разделяме. американка, нали? Можам да разбера какво каза? Не. За кое? Не, за него. Не, той, че се самоопределят, Стефан вика, той го знаем. Да, кой как се самоопределя, той го знаем. Той искаш на мен даде отговор, нали? Че Така, според Конституцията всеки има право да се самоопределя. Да. Това наистина е хубаво до някъде, обаче сега след като Давидово преди имаше, ги няма те скоро и същите. Еми няма значение, човека така решила, аз сутрин мога да се пиша италианка, арменка. Имаш право на избор. Като хамелеон, срънцето, на 5 минути да страна. Има разлика да си гражданин на една страна, държава, а има разлика към коя общност се причисляваш. Нали? Да имаме общност. Турска общност, ромска общност, арменска общност. Навсякъде в цял свят не е казано в България само българи. Както и при партиите, 6 избори си тук, на другия от това стоиш. Говори за себе си. Не се определили. Предлагам да гласуваме. Може да гласуваме. Против? Въздържан се няма. Свърших и с сватите. Когато имат въпроси, нека да ги задават. Във всяка община се пише такъв план. Аз работих 20 години в тази община, откакто съм на работа, не само Кайнържа. Абсолютно всички общини, и Силистра пише, и Алфатар, и Главиница, и Ситово, може да имат 20 бройки, нали, като самоопределили се като такива, но трябва да има план. Плюс това нашия план е ефтин, няма пари, не искаме от вас. Да, добре. За къде бързаш? Може да разбереш. Много бързаш. Го трябва да се обяснява, като го знаем. Сега 7 и 8, като кажа да приключим и двете точки, защото са за тебе и... Добре. Нали? Да. Става. Добре. 7 точка. Издаване на заповед на община Кайнържа в полза на Държавен фонд земеделие, обезпечаващо авансово плащане по договор, номерна сметка, от 6 на 6 2020 година, по подмярка 7.2. Инвестиции в създаването, подобряване и разширяването на всички видове малка по мащаби и инфраструктура, от мярка 7, основни услуги и обновяване на селата с райони за проект рехабилитация, доизграждане на водопроводна мрежа в село Кайнържа и село Гореш, община Кайнържа, сключен между община Кайнържа и Държавен фонд земеделие. Да. Аз в началото на заседанието господин Сивев ви обясни защо се налага в този момент включването на тези две допълни. Само съм длъжна да ви кажа, че извинявам се, че дискутирахме в последния възможен момент, но анекса с Държавен фонд земеделие за последното 56 стотинки. Това е главницата по сумите с контрагентите, с изпълнителите, а другата докладната е просто потвърждайте едновременно, е отделно се подписва записна заповед за ДДС към плащанията, което е в размер. Да, по 8 точка, което е в размер на 246 454 лева и 45 стотинки. Необходимо е разделянето на две, затова са разделени на две докладните, макар че и двете искания се входират в Държавен фонд земеделие, но просто процедурата налага разделянето им, защото финансирането на главницата е с европейски средства, ДДС ще го покрие бюджета на държавния бюджет. Затова се налага по този начин да се направят докладните, не... Държавата се носи за каша. Да не открадем пари за Значи в момента, в който ние изпълним проекта, се разплатим с контрагентите за свършена работа, одобрят ни плащанията по договорите, въпросните записни заповеди ни ги връщат по официален ред. Колеги, въпроси? Да, това е вид гаранция, че ако стане нещо... За гласуване.
Против? Благодаря. Въздържали се? Като 9-та точка, сключване на предварителен договор за продажба на земя по общинска собственост в село Гореш. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и съседници, уважаеми слушатели, уважаеми гости, процедурата е аналогична на тази, която обясних преди малко. Ще говоря по двете доклади, тъй като те са свързани с един проект. Става въпрос за две лица, които правят регулационно изменение на собствените си имоти. Единият продава на другия една част, но когато в хода на процедурата по приложените скици предложения се оказа, че към двата имота трябва да се предадат основно такива несъществуващи части от другите. Към едното лице е Санди Смиров с 33 квадрата, а към другия с 127 квадрата. Въпрос има. Трябва да се платят, да се оправят. Няма и какво да правим. Да, че се остава. Ако някой от тях се отказва, просто Проблема си проблем е тези. няма да се оправят. Въпроси? Няма. Подавам за гласуване. Моля, ако се за. Против? Въздържали се няма. Това като се точка, това е същия проблем с Зигит, нали? Да, аз съм обясних и двете. Той проект е един. Те са двамата са възложители на проекта, но аз някак да направя договор за продажба на двамата, тъй като те засягат отделни имоти и всеки си плаща частта, която той има да се плати. Като последна точка е изказване на питание. Искам да взема думата. Струсев? Ай, после. Добре. Ами, тъй като Посевски кмет, откакто е започнал този мандат, с изключение на на първата сесия, когато се клехме, присъстваше и оттам напосле не съм го видял. Затова предлагам парите, които ги гласувахме за разходи, да идва на сесии, да му бъдат отнети и спрени. Да, правото на администрацията. Зависи от вас, да не го гласуваме, имайки го предвид. Той и предния мандат го наблюдавах, така беше и продължава. Логично е. Сега колкото и да звучи грубо, мога да Ще трябва работа да свърши. Ами, във връзка с днешната сграда на ТКС в средище на едно питание, срещнах някаква сума от 130 хиляди лева, разпределени за сградата. Те дадени ли са тези пари? В тази докладна? Да, вътре в тези. Срещам ли? Имаме за ремонт на сградата от преходен остатък останали средства. Те си стоят предвидени за ремонт на тази сграда. Не искам да разбера. Те са предвидени за бъдеще за ремонт. 197 100. Да. То иска да разбера, дали са дадени преди да са ремонта. Предвидени са за продължаване на ремонта, да. За бъдеще, така. Всяко нещо дадено целево за дадена улица, сградата, нямаш право да го имаш. Това иска да разбера. Постоянно слушам, едните пари ще оголяш, другите пари ще следващите. Благодаря. той за друго не може да кажеш. Средства са цивилизация дадени за купуване на обувки, край точка. Обувки купуваш. Колеги, други въпроси?